Ето ни отново вятъра ни довя, втората част на интервюто ми с Весо, който си е кацнал на земята и продължаваме да си говорим. Дами и господа, Весо държи рекорда. Не ми казвай бройката, само ми кажи за какво беше точно, как се нарича. Infinity Tumbling, това е... Infinity Tumbling. Това е премятане през крилото. Представете си, едно скачаш на въже с крилото. Постоянно така. Радикална е фигурата, защото тогава изпитваш близо 7 пъти же, когато крилото ти изхвърля. Не е постоянно, нали? Хората не си мислят, че съм супер човек. Когато падаш надолу е 0, нали? И си, имаш време да си отдъхваш. Но на всяка ротация се едно Майк Тайсън ти би един апъркът в лицето. Значи, Майк Тайсън те е удрил в лицето не един път, не два пъти, не три пъти, не четири пъти, не пет пъти, не шест пъти. Не 7 пъти, не 8, не 9 пъти, не 10 пъти. Колко пъти те удрил? 613 пъти. 613 пъти! 613 удара от Майк Тайсън в лицето. Това е световен рекорд. Световен рекорд. Предишния колко пъти? Предишния беше 568, мисля, че на мой приятел Хорацио Лоренс, който е световен шампион. Аз от него се вдъхнових. Защото като направи първия път рекорда в Непал, аз го снимах, по моя идея направихме филм и си казах, един ден брат ще ти отнема тази чест, ама не знам кога точно. Колко време след това се случи? Ами 10 години по-късно, защото нали, той рекорда нарастваше, други хора също го подобрях и за да направиш толкова много превъртене ти трябва височина, защото ти на всяко превъртене губиш 10 метра. И реално аз трябваше да се дигна на повече от 6000 метра, което в България не може да стане и по света е много трудно. Къде го постигна този рекорд? За моя най-голяма радост го постигнах в задния ми двор в България, Дунавската равнина, защото съм от София, нали? Съвсем тук близо до вкъщи, се дигнахме с балон, благодарение на клуб Адреналин. С балон първо си се издигнал? Да, триковото е, че като се издигаш, ние издигаме начи от почти нула долу Дунавската равнина, е много ниско надморско, до 7000 метра се дигнахме за по-малко от час. Значи в тялото настъпват невероятни процеси. Говорил съм с велики български алпинисти, като Дойчин Боянов. И просто те ми казаха, не е много здравословно да го правиш. Ама какво се случва с тялото? Значи първо ти си скачваш за един час на 7000 метра. Да. Това е едно на ръка. И след това прави 613 превъртания. Да. И какво се случва с тебе? Ами много е важно да си оцелиш дозировката на кислорода. Аз два пъти се дигах по-рано. С бутилка си бил? Да, с бутилка и не си бех оцелил. Ме боля глава една седмица, получих мигрена, щех да повръщам, беше много зле. Последния път си оцелих добре и предизвикателството просто е да е тихо време, да няма силни ветрове. Затова е много рядък този ден, може би един или два такива в годините. Представете си да няма вятър отдолу до 7000 метра чак догоре. Защото и балона, нали, като ме дигне, да не замине в Румъния, което се случи почти един път. Кога се, как се случи? Ами, случи се с даже моят приятел Илко Илиев беше на борда и аз викам, брат, аз няма да скачам, защото пилота взе да губи малко нали, кондиция, не беше пуснал кислорода като хората. Викам, аз ако скоча, ти оставаш там, обаче Илко. Вика, аз имам интернет, ще разбера как се кара този балон додолу, имаш време. Давай. И беше ги отвял в Румъния, слава Богу, един слаб северен вятър ги върна в България, те не ги арестувах. Колко най-много си преминавал? Може ли от примерно от София да тръгнеш с парапланера и да стигнеш до морето? Може. Рекорда световния е близо 600 км, моя личния е 401. Може да пътуваш много. Значи, когато духа силен вятър и има силно слънцегреене, се дигат едни такива потоци въздух, термики им наричаме. Като влезнеш вътре, ти въртиш кръгове като телефонен кабел и тя те отнася, ама и те дига. И колкото да е по-силен вятър, толкова повече те отнесла, докато вече си стигнал до базата, облаците. И оттам, като обърнеш по вятъра, ти цепиш с той нещо земна скорост. Фактически този чершав се превръща в един много изкусен самолет. Може да биеш някоя така читава птица, ако са хубави условията. Даже се случва често да гледат така в термиката около кораба и си викат, какъв си ти бе, нали? А те, птиците врагове ли и приятели са във въздуха? Зависи от сезона и от дистанцията. Когато е пролет и гнездят, имат малки и минаваш близо до скалите, се случва да те атакуват много директно. Значи представете си природата колко съвършена. Тя без да се замисли, атакува нещо в пъти по-голямо от нея, без грам да се замисли, с ногтите. Ако няма забележиш, ти скъса крилото. Може да пострадаш, виждал съм даже да се сблъскват. Имал ли си инциденти в небето? Аз не, защото много внимавам. Гледам и мога да свира много силно и им свира на птиците. Те в последния момент се отклоняват. Колкото е по-голяма птица, толкова повече ни пука и тя шефа във въздуха. Да. Мога да си рови с главата коремчето да се чисти и въобще не гледах на къде лети. Спасява ми е живота, между другото, умението да свира. Как? В една ситуация, в която наистина подцених безопасността, защото
ние винаги знаеме кое е опасно, кое не, и винаги имаш респект, но някой път, ако мотивацията е голяма, може да наделее над здравия разум. Исках да заснема един кадър. Едно много красиво място в Бразилия летях на джунглата, много турбулентно, крилото се мята. Пуснах управлението и си настройвам тук камерата с мисълта, че това не е много разумно. Точно в този момент крилото ми се сгъна на топка и паднах в джунглата. Тази джунгла имаше поне 5-6 вида отровни твари. Смешното беше, че имах телефон с сигнал, слава богу, но нямах кредит вътре в него. Радиостанцията ми беше останала в колата, имах литър и половина вода, но беше в колата, не в мене. И се превърна едно оцеляване, мислих си за тия екстремните реалити шоута. За Bear Grylls. Да, за Bear Grylls, и вика, мисли си, забавляй се, ама като почнаха да падат гърмящи змии около мене от дърветата, си просто почнах леко да изпитвам нужда до туалетна да отида. Ама как се върна след това, как намери пъти обрат? Ще ти кажа, свирката ме спаси, защото аз се обърках, изгубих се в тази джунгла, той трябва да си като булдозер. Те са 6-7 вида въдли, целият ми задник, всичко беше в будли. Уси, всякакви животни, паяци, отровни. И обаче в един момент от отчаяние се сетих какво да правя и почнах да свира много силно. И знаех, че моите приятели горе-долу след около 5 часа има шанс да са в района. И слава богу, и те можеха да свират. И така почнахме да свирим и да чуваме в далечината един звук. И със свиране се събрахме за около час и нещо. Всичко отне близо 6 часа. Аз така не съм прегръщал мъж с такава любов никога. Леле, спаси ми живота. Много накосъм това. Преди малко заговори за културата. Споменава у нези пичове с балоните. Как се нарича първо тази култура? Как се казва? Как е правилно? Това са аерокултура. Спортове на открито, и специално въздушните спортове имат един сантимент, който много приобщава хората, защото общо взето всеки ден, в който си излезе от къщи, ти е най-добрия в живота. Представи си го. Това е любовта към летенето ли, към да погледнеш нещата от високо? Почваш да осъзнаваш елементите в природата, да имаш респект към нея, да я почиташ, да не я замърсяваш. Озоваваш се на места, където никога няма ти стъпи крака като турист, дори да си добре финансово. Просто това е приключението. Ще стъпиш на такива места, ето ще запознаеш с хора, ето иначе никога няма да срещнеш. Това го прави много специално изживяване. А страха част ли от цялото това? Разбира се, всички ни е страх. Въпросът е, че тия, които летят, просто са по-меракли и са анализирали дали този страх е реална опасност или е въображаем, защото за мозъка няма разлика. А сега какво ти предстои да направиш, вече като е малко по-свободно? Ами имаме няколко интересни проекта, които измислихме в движение заради ситуацията, и един от тях ще се случи в България. Всъщност два ще се случат в България с мой колега Никола Абаджиев, който е професионалист, да, коки с кайтсърф. Да. Той ще кара по Дунава с кайта си, аз ще лета с параплан. Идеята е да мина аз 400 км, да прелета цяла България. От изток на запад или от запад на изток, зависи от вятъра. Да. Той да цепи и да се съревновава с мене по вода, защото съответно трябва да има силен вятър. Да. При него матчът е по-оговорен, защото той не трябва да се дига, нали, само по вятъра. Mm-hmm. Обаче пък аз, нали, трудно ми е да се дигна, ама ако се дигна, ще му разкажа играта. Прецака ли ти ситуацията с вирус COVID? Да, цялата тази ситуация прецака не само мен, целият свят прецака, според мен е. Но мене ми се объркаха нещата, но наблегнах тук на родината, защото тя винаги е предлагала неизчерпаеми блага, както виждаш къде се намираме. Никога няма да си представиш, че сме на половин час от София и прилича на Нова Зеландия тук. Просто се концентрирам на това, което мога да правя. Почнах да обучавам нещо, което никога не ми остава време. Начално обучение. Това е много така специален момент да мога да го споделиш, и си е работа. Нали? Всеки с трябва да се хора, храни. Които искат хора, просто един път искат да се пуснат? Научат, които или... искат да се научат да летат. Добре, какво Тандем е първото нещо? Не правя в момента, защото, нали, трябва да има 2 метра дистанция и сме много близо един друг. Което аз нема си представя колко съм щастлив, че се срещаме в ситуация, в която трябва да сме на 2 метра един от друг, защото иначе трябваше да бъдем много близо един до друг на 1000 метра във въздух. Перфектното алиби имаш, ама да. Тая пандемия ще отмине и ще потърся, да знаеш. Но все пак, благодарение на новите технологии, има начин аз да се преживея това, което ти виждаш. Направо дръж се здраво за стола, защото може да изгубиш равновесие, макар и на земята. Правиме го. Какво ще правя с тези очила? Слагам си ги и политам ли? Тия очила реално ще се пренесеш в полета, и за главата ти, за мозъка ще е много близко до реалността. Слагам си го. Така. Аз също ще наблюдавам тук на това малко екранче. И яко. Охо! Че? Е, така, добре сме още. Че?
Кацнах с тревата. Веско, благодаря ти за това интервю. Илко, благодаря ти за полета. Беше ми приятно. Аз се върна в студиото сега. Вие оставате тук, нали? Лека работа и се видим във въздуха следващия път. До ски. Ще ви призная, дами и господа, това беше доста стряскащ момент. И такъв стряскащ момент не съм имал доста време. От последния вторник, между другото, когато майка реши да дойде на гости. Без да предупреди. Това е... Аз не съм длъжен да чиста спалнята и цялата къща всеки ден, или всяка седмица, или всеки месец. Нали? И плюс това, при тази социална дистанция, физическа и каква ли не, не чакам гости, мамо. Извънредното положение пък вече може да е и под неясна форма на обстановка, но все още много хора не ходят на работа, за да пазят себе си и другите, а и защото нямат работа. Като главният герой в следващото ни видео, който продължи да полага обществено полезен труд да информира зрителите за най-важното от деня, дори от вкъщи. Добър вечер. Вие сте с централната емисия новини на телевизия Домашен кът. Аз съм Данчо. Започваме с най-важното от деня. Дипломатически скандал, причинен от липсата на периодичност, миенето на кухненската посуда доведе до продължителна студена война в спалнята. То пък, сякаш преди това имаше секс. Във въздуха бяха изстреляни балистични вилици и лъжици с голям обсек, редувани от психотропни оръжия във формата на словесни нападки. Идиот, кретен, и трябваше да послушам майка си. Следват новините от страната. Новият път между банята и коридора е блокиран заради строеж с детски конструктор. Забавя се и дългоочаквания ремонт на стената поради изчерпване на европейските средства. Европейски средства, защото парите идват от Англия, където живее майка ми. Извинете, но колегите ми подават информация за извънредно пряко включване от мястото на разиграваща се страшна трагедия. На място е най-добрият ни репортер Данчо. Данчо, слушаме те. Благодаря ти, Данчо. Уважаеми дами и господа, намираме се в дома на наш зрител, който напълно експлозивно и адекватно ни покани в дома си, за да разкаже за тежката трагедия, която се случва с него в дните на карантина. Предупреждавам зрителите със слаби сърца, не гледайте тези кадри. Здравейте! Можете ли да ни разкажете какъв е вашия проблем? Моля ви, не се затваряйте в себе си, започнете да разказвате на драгия зрител. Добре, кажете ми какво породи скандала между вас и шкафа с санцузите и пижамите. Имам чувството, че нещо скърца между вас. Уважаеми зрители, виждате, че нашия събеседник направо останал без думи от тежката карантина, която го мъчи с дни. Към тебе, Данчо. Нека да благодарим на нашия репортер Данчо за тази прекрасна информация. А сега, дами и господа, следват спортните ни новини с чисто новия ни репортер Данчо. Данчо, ти си. Днес спорт няма да има, защото не съм излизал 3 седмици, ако качени стълби направо ще умра. Данчо? Данчо, благодаря ти за тази изчерпателна информация. Дами и господа, това беше най-важното от деня. Пожелавам ви спокойна вечер. Не знам за вас, обаче аз леко се обърках с името на водещия. Защото ми се върти в главата Данчо? Или по-скоро беше Данчо? Не. Май всъщност беше Данчо. Почти съм сигурен. Никой обаче не може да обърка имената на следващите ми гости. Те са посетили повече олимпиади и от председател на Олимпийски комитет. С медалите, които са спечелили, могат да покрият кубетата на Александър Невски. И ще остане даже още малко. Горе ръцете и никой да не мърда. Представям ви Мария Гроздева и Валери Григоров. Здравейте! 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 Как сте, хубаво семейство? Много добре. Мария, това за теб трябваше да бъде годината на седмата олимпиада, а майче, сега е годината на... На какво е годината? Ами, годината на повече почивка, след това повече подготовка, да сме още по-подготвени за седмата олимпиада и дай Боже до година да се осъществи, защото още нищо не е ясно.
Как върви подготовката? Всъщност върви ли в момента? Каза, че тренираш и си почиваш. Как тренираш? 2 месеца си почивах и едва сега от понеделник започнах да тренирам по-малко. Всички знаете колко фина работа е стрелбата и си изисква много-много стабилност и прецизност, така че не може много дълго време да оставам без пистолет в ръка. Ако не беше спортист, това щеше да звучи много опасно, да ти кажа честно, като го казваш. Виждам, зад вас има един голям двор. Не знам, но си представям, че Валери, който е и твой треньор, как с една ябълка на главата търчиш този двор и ти тренираш по този начин. На зигзаг търчи. Аз тичам, тя стреля по мене и оттам ми е бързината до паритона, защото трудно изпуска. Мария, ти твърдо ли си решила след 7-та олимпиада да се пенсионираш? Минаваха ми такива мисли, но сега още не съм сигурна, не знам. Зависи. А какво прави един пенсиониран стрелец? Ами точно по време на тези 2 месеца, като си бяхме вкъщи, си представях пенсионирания стрелец. Не е зле. Какво правиме? Чопкаме си нещо по градината, засаждаме си някакви цветя, изкореняваме някакви храсти изсъхнали. Почиствам си прозорците и така, в общи линии. След това започнахме, като отвориха Витоша, всеки ден на Витоша. И живота е хубав. Коронавирус е така генерална репетиция за пенсионирането в общи линии. Хората могат да успеят да видят какво им се случва, като се пенсионират. Да. Особено когато беше в началото всичко затворено. А как са децата? Разкажете ми. Аз, доколкото знам, нито едно от тях не се е ориентирал към стрелбата. Децата са добре, те даже ни гледат тук от съседната маса. Имаше желание по-големия син да тренира, но ние го отказахме, защото нямаше... Защо бихте отказали детето си от това? Нямаше как да го съчетаеме, когато ние сме на малкалибърното стрелбище, примерно той да е на въздушното, нямаше как да му обръщаме внимание. Но те в общи линии си тренират физическа подготовка, но така, наблегнаха на учене и спорт за здраве. Има ли между вас такава вътрешна семейна борба, да се каже, кой е по-добрият стрелец? Въобще не се състезаваме. Да, само единствено на Витоша, като тръгнем по нашия маршрут, който не е хич лек, и не знам защо Валери винаги се състезава с мене и си засича и все иска да е пред мене, но не му се получава в общи линии. А толкова много олимпиади, предполагам, има и толкова много случки. Кое няма да забравите от олимпиадата? Коя история най-много ви вълнува? За победа, за загуба? Аз си спомням абсолютно всички победи и загуби. И всичките ме вълнуват еднакво. Сега не мога да ги степенувам точно, но много ясно, че спечелването на олимпийските ми титли са най-така върховното изживяване, което съм имала. А кой се ядосва повече от вас двамата, когато става въпрос за стрелбата? Еми, сигурно аз. Той по-шумно, аз по-тихо. Тихата ярост е много опасна. Особено за жена с пистолета. Той вика ли, Валери, ти викаш ли, когато се ядосиш? Да, нали знаеш жена с пистолет какво е? Знам, че е опасно, но ти може би знаеш по-добре от мен. Гърмяща змия. Всъщност той ми калява нервите. Прави ме по-стабилна така, и устойчива психически. Сега по времето на извънредното положение много станаха модерни обученията онлайн. И се чудя дали вие може да ми проведете обучение по стрелба онлайн. Така, колегата, аз имам колега Мишена. Ето, той е леко притеснен в момента. Спокойно, приятелю, не се притеснявай. Мария, трябва да задържа дъх преди да стрелям, нали? Ами... Да. Аз съм и левичар на всичкото отгоре. А, ужас. Ужас. Ще те съветвам, ако пистолета е с тапа, тапата да е вързана с въженце, защото да не се навеждаш всеки път, като стреляш и да... Аз имам задния джоб. Да си го събираш и пак... Това ще е много тапи. Сега? Какво трябва да направя? Ами, прецели се някъде малко на една педя под брадата, от лявата страна, например, или между двете очи. Добре, мисля, че го имам. И натискам спусък.
Гледай с дясното око, ама ти като си левичар, може пък и лявото око. Лявото го гледам, да. Задържам ли дъх? Задръж. Докато натискаш, задръж. Докато не припаднеш. Поред мен няма значение дали задържаш или не. Стрелям! Е! Мишената ми мръдна. На тебе това случва ли ти се? Само аз като тичам извора. Да, да. Следващия път, като се видим, Мария Валери, надявам се стрелянето ни да бъде наистина. Не знам как се престрашавате на такова нещо, ама ако сте толкова навити... Мисля, че съм бърз, достатъчно бърз. Ти си достатъчно точна, така че ще намерим баланса. Добре. Много ви благодаря за това интервю. Успехи ви желая, до скоро. Мерси, чао, до скоро. Приятно. Чао. А сега аз ще отида до един дюнерджия, който веднъж ми сложи много малко месо в дюнера. Знаеш кой си. Връщам се след малко.